Не дозволено там да. Не дават. Дозволено е, а няма... А то по виделки сколько драквата е. А колко вода има? Айде. Ли? Не бе, не парели, айде. Не ка. Ги излъжа. Не бе, я го пред теб. Айде. Парели? Аз я го пред. Ей, не мога отборката. Абе, не е ли това, бе, Ица? Шоу там сме, ладо и не сме Не любил там, къде не това нали. Не сме там на ръквата. Ми още не имам. Оне. Тя трябва да му